Приятелството с Скорпион е едно от най-интензивните, дълбоки и трансформиращи преживявания в зодиака. За тях средно положение няма. Една от най-забележителните им черти е тяхната безусловна лоялност. Скорпионът е приятелят, на когото можете да се обадите в 3 сутринта. Те са черната дупка на зодиака. Веднъж споделена с тях, тайната остава там завинаги. Те ценят поверителността над всичко. Скорпионите имат вграден детектор за лъжата. Те усещат кога сте тъжни, дори когато носите най-широката си усмивка. Очаквайте брутална честност. Скорпионът няма да ви каже това, което искате да чуете, а това, което е абсолютната истина. Когато всичко около вас се разпада, Скорпионът остава хладнокръвен. Те са вашите най-добри стратези в моменти на криза, но приятелството с тях има и предизвикателства. Скорпионът винаги ще запази частица от себе си скрита от света. Тъй като инвестират огромна енергия, те могат да станат ревниви и притежателни, ако се почувстват пренебрегнати. Скорпионът рядко забравя обида. Предадете ли доверието им, те могат да ви изтрият от живота си с ледена окончателност. Понякога тяхната загриженост преминава в опити за контрол, защото те са убедени, че знаят кое е най-добро за вас. За да спечелите Скорпион, бъдете автентични. Те презират фалша и се влюбват в истинската същност на човека. Уважавайте личното им пространство. Никога не ги разпитвайте настойчиво. Те ще ви кажат всичко, когато са готови. Лоялността към Скорпиона се доказва с малки жестове през годините. Те тестват хората, преди да им се доверят напълно. При конфликт говорете директно. Те уважават силата на характера и презират пасивната агресия. Най-дълбоко разбиране Скорпионите намират при другите водни знаци – Рак и Риби, заради общата емоционална дълбочина. Земните знаци – Козирог, Дева и Телец също са чудесни партньори, носещи стабилност и обща амбиция. Да имаш Скорпион за приятел е като да имаш личен гард и психолог в едно. Пазете това доверие като най-ценен дар.